Така, всеки треньор си има различен начин и различен подход, по който преподава. Аз съм синтезирал тази информация и ще ви я поднасям по начина, по който аз съм я разбрал за себе си. Ще се старая да го правя по максимално достъпен начин, така че да не звучи сложно и да не разбирате. Нашия спорт може да се определи, че има 4 важни звена. Аз го наричам дракона с 4 глави. На първо място е техника. На второто звено е бързината. Третото е физическата подготовка. Четвъртото е менталната подготовка. Сега ще поговорим за няколко много ключови аспекта към техничната страна на нещата. Artlist.io. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. В практическата част от тренировката, която започва сега и ще бъде до края, първата част ще бъде техника. Ще правим технични елементи и упражнения. След обяд, след като капнем нещо, ще ви направя упражнения за бързина. Да. Така че просто ви запознавам да не кажете сега тук само баланс, само се мъчим с някакви упражнения. Ще има и бързина. Просто съм ги структурирал по този начин, защото на първо място е техниката и искам да усетите защо тези неща, които ги говоря, са по този начин. И след това вече ще ви направя и няколко упражнения и елементи, които да тренираме бързина. Факт е, че на състезания ви трябва да двете неща. Хем трябва да си техничен, хем трябва да си бърз. А най-оптималното е да си много бърз, бъдейки винаги техничен. Ама това, че да се случи, на всяка една тренировка трябва непрекъснато да си набивате в главата как карате мотора, тежестта на степенките, тялото назад. Да си ги повтаряте едни и същи неща, докато станат част от вас, корен. Окей, сега, как сме настанали така, искам да направите като good morning, се казва, нали се едно хващате за мъртва тяга. Гърба да е изправен. Окей. Сега от ханча, само от ханча. Хопа. Добре. Я пробайте само е това. И това. Аха. Виж, почна да го отключваш. Да. Така, още изхвърли без да мърдаш краката. Сега от тука. Аха. Да, ти да. Добре. Ти го спомнах. Добре. Сега, горе-долу да схванете концепцията преди да сме там, защото са доста неща, но всъщност е физика. Мускулите на краката, вижте ги колко са големи, от тука до тука и отзад, огромни мускули на ръцете колко са. Много бързо се измарят, дървяват се, заради това трябва да ги използваме тези крака и да се научим. Да ги използваме колкото са може повече. Тая техника ще изпробваме на това изкачка. Като правиш тилта, дърпай с таз ръба, а с таз натискай. Нали си така наклонението. С тази дърпаш, с таз натискаш. И по този начин, дърпайки на тая дръжка нагоре, ти хем ще опъваш настрани и нагоре. Хем ще опъваш мотора, хем от тук балансът ти ще ходи насам. Ти в момента го пусна и тя тръгна да пада така, дръжката. Ако я натискаш нагоре, мотора ще остане на баланс. Няма да се наклони наляво. Пробай това, просто да опъваш повече. Това, което трябва да направиш, да го дигнеш по-нависоко. Не ти стига височината, за да направиш въртенето пълно.
и компенсираш малко с подаване на газ. Едно, виждаш, че няма да се изправи че не се е изправил достатъчно мотора, усещаш го и като тръгне да пада, даваш още малко и затова отиваш и малко на там, защото мотора се тръгва напред. Момчета, следващото нещо е слалом нагоре. Разположил съм тези квадратни конусчета, маркери, отдясно и отляво. Като искам да минавате от външна страна на тях. Захождате дясно, ляво. Това беше на втора. Има повече скоро. Повече скоро сама мина през всички конусчета. Искам да опънеш кормилото, да дръпнеш тази ръчка нагоре и предницата директно попадне. Music licensing reimagined. Doing rock and roll, next account of Blueface. The whole world know my name off of mixtape. Любчо, ти 17,6. Няма какво да коментирам. Не. Имаш 18,3. Анто беше 16. Най-доброто ти е 16,8. Да. 16,8, ама 17,6. Първо, долу нещо обърка и оттам тръгна цялата секция ти тръгна по този начин, защото ти си го вкара в главата, че там не направи добре завоя. Да. И даже нещо каза, такъв, нали, не съм доволен. След това малко обърка завоя, след това тук влезе нещо, разсея се и там се хлъзна и падна. Така че не си го слагай, когато направиш някаква грешка, не я приемай твърде надълбоко. Станало, продължаваш, забравяш на момента. Да. Не те интересува, че си объркал малко. Всеки бърка. Никой не е перфектен във всички ситуации. Направил си малко нещо, мотора е тръгнал на някъде, няма проблем. Оправяш се и пак газ. Забравяш за случването се. Artlist.io. I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow.